Уважаеми зрители, сега за мен е чест да ми гостува един от най-големите чиголари в момента. Световно известният музикант и мой приятел Найджел Кенеди! Thanks, my man. Благодаря. Cheers, people. Ти си луд. You're crazy.
Oh man, you know. Недостатъчно. Не, Луци. Yeah, you're crazy. Не, Луци. No. Аз се съмнявах дали си You're луд. crazy. Но сега ти си виждам. Не, ти си луд. Не, ти си луд. You're crazy. Ти си луд. You're crazy, man. Къде от Вивалди сега до това? Къде е Вивалди? Where is Vivaldi? Къде е Вивалди? Годишни Vivaldi времена. dead. Vivaldi. Dead. Умря. Умрял ли? Починал. Умря. Да. Кога бе? Yeah, man. When? Кога бе? When? Кога умря Вивалди? When? Last week. Миналата седмица. Чакай малко Yeah, сега. you know when he died? Знаете ли кога почина? Brexit. Брексита, когато стана. Айде бе! Really? Ти за кого гласува? Who did you vote for? I'm fucking leaving. Аз си тръгвам. I'm leaving fucking England. Тръгвам си от Англия. Значи той каза факин, а ти не го преведе. Yeah. Разбираш се. Значи той е много известен. Sorry, just a moment, please. Няма проблема. Няма проблем, да. Той е много известен и е много голям човек и той може да казва факин, разбираш ли? Аз не мога да казвам факин, защото Сем ще ме глоби. Но той може да казва факин, което на български е шибан. In Bulgarian that means yes. Шибан. Yeah, but you cannot say fucking. No. Не може да се каже. No, you cannot say fucking. Може да не fucking не, но шибан може. Да. Не може факин, но шибан. Fucking На не, български е На шибан. български можем да кажем Шибан. шибан. Не шибон, а шибан. Shibon. Shibon fucking Vivaldi. Шибан факин Вивалди. Slavic. Окей, my friend! Slavic. О! Where is my fucking bike? Къде ми е колелото? Виж какво ще ти кажа. I'm gonna Ние tell с you тебе something. си имаме съвсем друга We приказка. have a totally different Първо way to talk about this. ти наистина изсвири нещо, което ме стресира. И осени... Had the That really bike, stressed me out. what he gave me last time. Вие ми дадохте колело последния път. Да, I Yes, had it for yes. 2 years, 2 години го имах това колело. then someone stole И it. тогава някой го открадна след това. къде? В България ли? In Give it Bulgaria? back. In No, Bulgaria? in Krakow. В Краков. Поляци са откраднали българско колело на Найджел Кенеди. Polish people stole the Nigel Kennedy's Bulgarian bike. Kennedy's bike, На taken колелото by на Аз ти подарих Кенеди. колело, I защото gave те you a обичам и ти си ми bicycle приятел. because I love you and И you're ти my спортуваш и friend. това е And много you do важно. sports and it's very И на теб ще го откраднали. I'll tell you what it Somebody stole your I'll bike. Не tell you искам what да it те was. виждам. I'll tell you what it was. Намери колелото и тогава. I'll tell you what it was. Yeah, man. I'll tell you Аз what ще it ви was. кажа какво Is се a случи. fucking English took it. Някой англичанин, From Poland. шибан англичанин го открадна. Yeah, man. Разбирам те. I understand you. Между Give другото, me my bike, man. Върни ми колелото, моля те, човек. аз не съм fucking Englishman. I'm not a Не I'm си- not giving you no money. Why don't you give... Защо не ми върнете колелото? Окей, добре. Моя Вярно, ауто. пратих хора I send people в Краков. in Краков. I love Krakow. Български. Обичаш Аз обичам Краков? Краков, да. Виждал ли си смугли хора Have в you Краков? seen, like, dark-skinned people in Такива Krakow? изглеждат A малко little bit мургави, more приличат dark- на индийци. dark-skinned look like Indian a little bit, No, more like whiter than white. Може би повече са Biała бели. fucking proper. Добре, окей. Няма значение. Doesn't matter. Кажи ми сега, защо Tell наистина me why изсвири actually Йовано you Йованке? played Йовано Йованке. Открадна ми песента. You stole my song. Нали разбираш? You Това е моя understand? песен. You stole my Your song. This is song? my song. Вашата песен. Да, Твоята песен. моя, не нашата. This is- Моя. This is Моя. my song. Моя. Моя, Моя, май. Моя Йована! Йованка е моя. Защо реши да свириш тази песен? Това е българска песен, българска народна песен. It's a Bulgarian folk I song. tell you why. Ще ви кажа защо. Because some Polish Защото people gave it to разни... me. Едни поляци ми я дадоха тази песен. Едни поляци ми я дадоха. Да не си я разменил за колелото. Didn't you trade the song for the bike? No, they took the Не. bike Не, те ми взеха колелото. after they give me the След song. като ми дадоха песента. And no Mercedes. И не без Мерцедес. Nothing. Нищо. Добре, ясно. But it's my Yeah, song. it's clear. Но това е моята Харесва ли песен. тази Моя песен? Йована Йованка. Йована Yeah, Йованка man. е моя. А защо харесваш тази песен? Why do you like this song? I love it. Обичам я. Защо? Why? I don't know. Why do Не I знам love you? защо. Защо обичам теб? Защото съм готин. Because I'm cool. Yeah, because the naturalna. Да. Yeah, man. Това е Добре, така. защо не ми свириш малко, Иван Йованки? Do you like to play? Yeah, I'll play a few seconds on a motherfucker. Yeah. Да, ама ти си... Ама ти свириш преди с чегулка на Страдивари. Сега тая каква е електрическа чегулка? What is this kind of a violin? Is it It's an a electric Violectra. violin? Electra. Violectra. Violectra. Yeah, man. Violectra. Violectra.
Найджел, ти си голям човек. Nigel, you're a great, Ти си голям great човек. man. Моя, Great man. моя Добре, Йован. твоя, Моя. окей. Dzięki, man. Окей, твоята е. Благодаря. Твоя. Dzięki, man. Ти си голям човек, You're a Найджел. great, great man, Nigel. Как си ми кажи? How are you? Tell me. Very good. Много добре. Защо? На какво се дължи всеки път, когато те видя си все по-добро настроение? Откъде идва? Man, you know, I'll tell Знаеш you ли, what happened. ще ти кажа какво се My случи. violin was stolen Откраднаха ми цигулката in Poland. в Полша. Абе, ти в Полша, тебе за нищо те няма. Ти не беше ли женен за полекиня? They love not me, Те but не my things. обичат мен, а нещата ми. Yeah, Добре, man, but like, що ходиш в Полша, като те крадат, бе, човек? Ела в България, тук никой не краде. I love you. Аз обичам I love тук. you. No one Обичам. steal nothing here. Тук никой нищо не краде. Хубаво е това. факт, Обичам. абсолютен факт. You know, but Жестоко е. the violin was found on Цигулката the side of беше the road. Yeah. намерена отстрани на пътя, Because they got frightened when I'd done защото a shit with the police and the се fucking оплашили да нямат internet проблеми с bullshit. полицията и So they просто got се е frightened, хвърлили. they threw it next to the road. Someone found it. И някой я намерил, те се изхвърлили And it come на back. пътя и се върна при мен цигулката. Така So че I'm very happy. аз съм много You know, щастлив. top shit. Много съм щастлив. Ти имаше много сериозна чигулка. You had a very serious violin. Very serious. Много сериозно. Да, Страдивари ли беше? Was it a Strad? Stradivari, then Страдивари, след Guarneri, това Корнери. even better. И още по-добре даже. And like, И you know, violin is a beautiful instrument цигулката е прекрасен инструмент, because it is in between your head. защото е между главата your heart. ти и сърцето ти. So you have both. Yeah. Така че имаш и двете. Вие сега не те ли радва класическата музика по същия начин? Да речем, не ти ли си свири Чайковски, не ти ли си свири Моцарт? I hate Mozart. Аз but, мразя you know, Моцарт, But I love the rest. но имахме достатъчно от него. Mozart is Моцарт like е- from Austria, Е от Австрия. and like so with Mozart, И all ако Red Bull, Моцарт, примерно, може Freud, да го свържем с Young, Red Bull, horrible Фройд, things, Янг, you know. такива ужасни Yeah, неща, по-скоро useless по-тежки, things. по-много такива неща, които са по-тегави. Човек, ти си изумителен. Добре, навсякъде го обикаляш и концертираш и сега не свириш ли класика? Хората не идват ли на концерти и очакват да свириш Вивалди, примерно? Bach. I play Бах, Bach. аз свиря Бах. sometimes. Ма Бах е много яко, между другото. Бах е много добре. Какво свириш на Бах? Nummer What, jeden, what man. do you play from Bach? Wherever, on the street. And what? Какво свириш от Бах? Solo, shit, Сола, concerto, различни сола, концерти. everything. За цигулка почти всичко. А защо Бах? Почти всичко. Why Bach? Yeah. Number one. Защото той е номер едно. Harmony, Хармонията, Melody, мелодията, structure, структурата. meditation. Слушаш ли Глен Гулд? Той свири Бах страхотно. I love Glenn Gould. Обожавам го, man. обичам Are you го. playing Той viola? Вие свирите на виола, Не, нали? не, съм свирил. Аз си подарих виолата на най-добрия виолист. Yeah. На Башмет. Не, няма ямен! Няма ямен! Вече не свира на виола. Подарих си виолата на Башмет. Най-добрия виолист. На Башмет си подарих виола. Next time. Следващия път, Да, Giovanna, Jovanka, Йована you, Йованке, me. ще свирим заедно. за мен ще бъде чест. It will be a Super. great Yeah, honor. man. Между другото, само да кажа, къде ще бъдеш ти в България, уважаеми зрители. Това е невероятен човек. Аз го познавам от няколко години. Найджел Кенеди е изключителен професионалист и най-вече той е луд. Уважаеми зрители, той е луд. Избягал е от някаква лудница. Взел е цигулката. В Полша са му откраднали колелото. След това са му откраднали цигулката. Той е бесен. Затова свири рок-н-рол, но свири и Бах. А Бах е фантастичен. Той свири уникално. Свириш и с класическа цигулка, не само с електрическа, нали? Also, acoustic, С акустична свиря, your да, technical също did така. not want it. Но по технически причини не можах it's да too свиря. difficult to Щеше да е microphone, малко yeah. сложно да свиря с Чакай да нещо кажа, на къде свириш в акустичната България, за може Play който for иска. гитара. In Bulgaria. Аз мога ли да дойда на някой твой Can концерт? I come to some of your concerts? Oh, Ако we'd be видиш honored. самотна Това ще е фигура, огромна чест за самотна мен. плешива If you фигура, see ако a видиш, която lonely вика, boy, Everybody come, Това съм аз. Всички. Моя гост Найджел Кенеди е велик човек и ще изнесе два концерта в България на 17 септември, други ден в София, в зала 1 на НДК и на 18 септември в Античния театър в Пловдив. Той е по покана на Иво Станков и така нататък, организатор на Лондонския фестивал на
българските култури, на българската култура и така. Но неговите концерти са на други ден, на 17-ти в София, в НДК и на 18 септември в Античния театър в Пловдив. Ако отидете, уважаеми зрители, ще видите един велик човек. Той е много освободен, шегува се, но е луд и свири жестоко. За мен беше чест, че на гости ни беше Найджъл Кенеди! Добре, що ходиш по уши, като те крадат, бе, човек?